че вие проявявате много силен интерес към други цивилизации извънземни и така като се готвих за предаването с вас, ми възникна такъв въпрос. Какво би могло да консолидира човешката раса, човешката цивилизация, така че да ги няма тези войни и в Украина, и в Близкия изток? Просто аз като си помисля колко пари, колко животи, колко блага изтичат за смърт и самоунищожение, просто не знам къде бихме могли да стигнем с тези средства и с това знание, с този ресурс на знание и човешка енергия. Много далече да завладяваме космос, а ние сме се взряли в себе си и се самоунищожаваме. И ако се появи даден момент, защото не е изключено, всичко е възможно. Както е казал Тертулиан, възможно е, защото е абсурдно. Да. Абсурдно е, защото е възможно. Да, предполагам, че знам какво имате предвид. Да, имам предвид да се появят някакви сигнали. Да, да, че има друга цивилизация, която може да ни застраши. Да има близко доказателство от третия вид. Вероятно, това имате. Те знали близко доказателство от първия вид, втория вид, от третия вид. Не само това. Дали би могло да ни застраши това присъствие? Тук има едно нещо, което се казва парадоксът на Ферми. Да. Енрико Ферми прочути италиански физик и той живял в Америка, италианско-американски физик, да речем. И в един момент той се провикнал с отчаяние къде са, защо не идват извънземните. Много добре е разбирал за какво става дума в Ферми. Става дума за гигантските разстояния в Вселената. Например, най-близката звезда Проксима Кентавър до Земята е на 85 000 светлинни години. Трябва да пътуват. Нали? Представете си какво нещо е това. Човешката цивилизация се чита поне според основната археология на 5000 години. Само си представете 84 000 години какво е да пътува до там, за да се... където може би има извънземен живот. Да, да, но ако... където може би има извънземен живот. Но това е в това измерение. Да, и тук вече влиза в действие червеевите дупки, порталите, нали, т.е. минаването и паралелни светове. Паралелни светове, да. Тук аз много добре разбирам парадоксът на Ферми. В моята първа книга има един имено и се, което се казва така парадоксът на Ферми. Той много добре е разбирал за какво става дума. И сега вече затова хората измислиха червеевите дупки, порталите, преминаването през времето и пространството, където тези гигантски разстояния могат да бъдат преодолени, може да се осъществи близка среща от третия вид. Те са три, нали, близка среща от първия вид, втория вид, третия вид. Ако някой владее технологии, които... Някой владее технологии, които може да... да дадат тази възможност. Да отпътува човешки космически кораб през такъв портал и да отиде, примерно, в място, където трябва да пътуваш 100 000 светлини години. Ако е, сега влизаме в територията на фантастиката, аз много обичам. А ако предположим, не предположим, мисля, че физиците доказаха съществуването на паралелни светове и то много паралелни светове. И става дума за дематериализация и материализация. И ако тези чинии, които ги виждаме, всъщност те си летят около нас и в даден момент се материализират и ние затова ги виждаме. В следващия момент се дематериализират, да. Владеят тази технология. Да, имате пред за НЛО имате предвид. Да, да. Ами, те се материализират и са много истински. И ги има много. Има ги съвсем наистина. Ги има. Значи, тъй като се интересувам от много години от НЛО и събирам, имам огромна информация, сега ще кажа много набързо. Да. Три фактически поразителни случки, които са обилно документирани и са съвсем истински. Първата е от март 67 година и това се случва в американската военна атомна база Малмстрьом в Монтана, щата Монтана. През март 67 година персонала посред бял ден. Послед бял ден и последствие става вечер и пак същото вижда. Послед бял ден персонала вижда едно огромно кълбо, огнено, такова, да, с много ярка светлина, което най-спокойно се разхожда над базата, където не би трябвало пиле да прехвъркне, защото е атомна база. Това е разгара на студената война. Това е природно явление. Никакво природно явление не е, защото прави странни маневри. С огромна скорост се движи и след това спира рязко. Тоест, някой го управлява. След това отново тръгва.
Тоест няма земно-летателно средство и природно явление не може да прави такива неща. Но следва най-голямата изненада и ужас на американците, войниците там, на командирите. Внезапно атомните бомби се изключват и стават непотребни грамади желязо. Просто невероятно. Значи, някой ги деактивира просто. Да, изключват се, буквално се изключват. И ние се чудят какво да правят. Да, документирано е. Март 67-ма, Малстрём, Монтана. Обаче, тъй като тогава това е разгарана студената война, естествено, американците не са искали никой да знае, че има сила по-силна от тях, която е способна да им изключи атомните бомби, те са накарали всички свидетели, а те са десетки свидетели, да, на това нещо, как са изключили бомбите и на кълбото, да подпишат декларация, че по страх от военен съд няма да кажат нищо. Защото за такова нещо моментално отиваш в затвора за дълги години заради студената война. Руска технология. Едва началото на 90-те години един от офицерите проговори. Той каза, аз не мога да мълча повече за това. И това се разбра, аз го знам, това е нещо от около 30-ти на години. Началото на 90-те години. А преди 2010-та година същия офицер участва и той е записан на една международна конференция, която разказа този случай пред изумените делегати. Аз го знам от 90-те години, когато той проговори. Втория случай е от октомври 68-ма година, значи една година по-късно в американската военна атомна база майнат в Северна Дакота, щата Северна Дакота. Една студена октомврийска сутрин звъни телефона на командира на базата, който е в почивка, и се обажда заместника му, който крещи по телефона, е лавен нага, нещо става страшно тук. И он не се чуди какво става, качва се и момент на джипа и пристига там. И пак същата работа, но този път става разлика, че има няколко такива тела, които спокойно се разхождат над базата и пак изключват атомните бомби. Сега, това е втория случай. Защо няма това се случва? Няма ли руска намеса, да не би от Русия? Не, няма такава те сила. Те щяха да се похвалят паруснаците. Няма такава сила, която може да направи такова нещо. Няма такава земна сила. Това нещо също е покрито, разбира се. Десетки години, пак поради същите причини, докато пак това се разбра по-късно, на средата на 90-те години. И това е много богато документирано. Този случай го има в интернета, има една книга. Точно как всичко се е случило. Финализираме. Так му стана най-интересно. Какъв е извода? Да. Защо тези тела извънземни? Аз мисля, какви да са други? Не знам. Може би извънземни се интересуват точно, те са привлечени от атомните бомби. Що се унищожим Земята за това? Предполага се това, че иска да разберем, че трябва да внимаваме. Да, че няма да ни го позволят. Което е по-лошото, искат да ни кажат, ние сме много силни и ще ви унищожим чрез вашите бомби. Това е второто тълкование. Което е по-лошо. Аз точно това си мислих, ако се появи нещо, кой го признаем, няма ли да консолидира човечеството? Ще консолидира, да, абсолютно. Значи, ако има нещо такова, ако има доказана среща, близка среща от третия вид, това ще промени човешката психика за винаги. Мирогледане. Да, това ще е гигантско нещо. И второто нещо, което ще се случи, авторитета на световните свръхсили, Русия, Съединените щати, Китай, ще падне веднага. Моментално ще иде на дъното, защото има по-висока, по-голяма сила от тях. Ами да се надяваме, че тази по-висока, по-голяма сила е и нашето спасение, не нашата смърт. Благодаря ви много за това участие. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхме заедно.